Я да чуя какво има по радиоточката. Случайно да ме погне прокуратура, ще взема да си го сложа аз на щото с връзки съм горе там високо, така че няма какво да стане споко. Ако аз бях баш шефа на Винпрома, а сина ми го издирваха от Интерпола, щях да си пия колкото искам ракия Кайсиева, докато жена ми не заприлича на Мария Илиева. И ако някой милиони ми запорира и в затвора някой ми пръсне панаира, да ги осъдя до дупка съм готов и налесен ми е онзи глупак Цанов. Ох, как ми се допи от тая песен, тя да си сипе една ракия.